Здравейте, хора, и добре дошли в моят нов клип. Аз съм Кристиана. Днес реших да започна да снимам един влог. Може би нещо като седмичен влог или малко по-кратък. Всъщност не знам, още не съм решила точно колко време ще продължи. Зависи колко материал имам и когато преценя, че е достатъчен, ще прекратя снимането на този клип. Ви показвам доста различни неща, неща, които правя, неща, с които се занимавам през това време. Така че силно се надявам видеото да ви бъде интересно, а пък може и полезно по някакъв начин. Ако е така, останете с мен и продължавайте да гледате. Много бих се радвала да харесате видеото, да го коментирате и да се абонирате за моят YouTube канал, защото така страшно много ще ми помогнете. Ако смятате, сега това, което правя всъщност е доста странно. Не е странно всъщност, но просто часа е. Не знам, вие не виждате, защото часовника е наобрата, но си представете, че виждате. Часа е 12:15. По-рано през деня трябваше да освободя една пратница от... Да освободя една пратка от митници, всъщност да изпратя подходящи документи, за да мога, че български почти да ми освободят. Но забравих да го направя, затова сега ще го правя. За първи път ми се случва, когато поръчвам от AliExpress или всъщност от китайски сайт, митници да ми задържат пратката. Може би този път, защото е по-обемна или не знам точно аз каква е причината. Но това, което сега ще направя, ще опитам да попълня всички документи и формуляри, които се изискват от мен, за да може пратката ми да бъде освободена, защото все пак стойността не е толкова малка, пък и тя дори не е за мен, за моят баща, така че да. Всъщност, ако ви е интересно как всъщност разбрах, че моята пратка е задържана от митници, когато отидох да си взимам други пратки в пощата, ми дадоха един документ. Едно е такова уведомително писмо, което аз трябваше да попълня и да изпратя, но в него се изискват още документи. И сега ще трябва да се занимая и с тях. След това мисля малко да си поправя стаята, защото има лека нужда. И да ви покажа също така някои нови придобивки. Те са няколко, малко са на брой, които скоро си купих, но пък смятам, че може да ви бъде интересно. Така че сега свършвам с тази работа и продължаваме с другите неща. Между другото, не знам дали до сега съм ви разказвала, но реално аз съм доста по-продуктивна вечер, така че и си лягам късно, така че да, не се чудете за късния час. Сетих се и още нещо, имам огромно желание да запиша едно малко по-специално видео, което да кача края на годината, за което ще ми трябва доста време и доста подготовка, така че съм започнала вече да се подготвям и надявам се да успея да го кача, нали, да е окей, да е наред. Защото смятам, че ще ви бъде интересно да го гледате. Това е сайта на български пощи, между другото. И тук доста добре е описано и сайта е направен доста добре, така че да може да се разбере как точно човек да си освободи пратката. Така че, браво! Изключително много се извинявам за тази буйна прическа, но това не е най-важното сега. Както ви казах и малко по-рано, сега ще ви покажа новите придобивки, които си взех тези дни. Те са малко, но може да са ви от полза. Едното нещо, което си поръчах, са ето тези ластици, 5 са. Изглеждат ми много добре, ето може да видите единия примерно. Защото, както знаете, сега затвориха фитнесите, аз така бях почнала да ходя на фитнес. И общо взето реших, че ще правя тренировки в къщи. Даже днес правих една, но без ластиците, беше без никаква екипировка. Но съм доволна от нея, между другото, доста се натоварих. Но въпреки това реших да си взема ето тези ластици, за да мога да ги ползвам в тренировките за напред. И смятам наистина, че ще ми влязат от полза, защото има различни видове и общо взето доста ми харесват, пък и цената им беше много добра. Взех ги всичките за 10 лева. Не знам точно колко ще бъдат издръжливи, но ще разберем. Следващото нещо, което си взех, е от DM. Не знам как е правилно точно. Всъщност аз го наричам DM, но много хора ме поправят. Тоест един човек ме поправи. Както и да е, от DM си взех ето този балсам за коса на Balea. Като той е за интензивна грижа, за изтощена и увредена коса с аромат на ванилия и масло от бадеми. Не си намирише много хубаво, дали ще се справи не знам и цената му беше много ниска, между другото беше 2 лева, даже 1,99 лева.
Така че задължително след като го пробвам, ще дам мнението си за него, защото не знам, принципно съм малко скептично настроена, защото все пак цената му е супер ниска, той е 300 мл. Но пък може да се окаже доста добър, така че ще видим. Следващото нещо, което си взех, е отново на Балея. Това е един такъв дезодорант Ролон, който е с 0% алумини. Това е нещо, на което държа, когато се избирам дезодорантите и ролоните. Мирише страхотно, между другото. Той е с не знам какъв аромат, с аромат на на малина и магнолия. Като пише, че до 24 часа, нали, предпазва. До 24 часа има приятен аромат, оставащ от него. Пробва го до сега веднъж. Според мен издържа примерно, не знам точно колко, но сигурно не съм го пробвала за 24 часа и то няма как реално, защото ти ще си изкъпеш за 24 часа, както и да е. Просто не знам, не съм чак толкова впечатлена от него, докато тези на Nivea и на Dove съм много по-доволна и впечатлена и може би не бих си взела повече такъв дезодорант на Balea. Този вероятно ще си го изхъбя, не е лош, мирише хубаво, остави хубав аромат върху кожата, но не е като другите. Смисъл, личи си, че е по-нисък клас продукт и не се справя добре. Следващото нещо, което си взех е много интересно, това е един лак за коса от Lidl, който мисля, че струваше 2,99. Той е на тяхната марка Sienie. Пета степен, ултра стронг, като пише, че до 24 часа задържа косата да е ултра стронг. Ще го пробвам и за него ще ви изкажа мнение, понеже аз доста се нуждаех от лак за коса. Имах един на Тафт, от който бях доволна, но той вече е много стари. Спря да върши толкова много работа, но примерно е за тези изкачащи коси. Си слагам върху гребенчето и така си ги заглаждам, като съм на опашка или на кок. Сега не съм очевидно. Но ще го пробвам и ще ви изкажа мнението си за него също. Следното нещо, което искам да ви покажа, е нещо страшно красиво. То ми е подарък от две мои приятелки, които се занимават с направата на ръчно изработени всякакви украси, неща за сватби, за кръщенета, сега за коледните празници. Общо взето има страхотни неща. Ето, изработиха ми тази топка. Така малко ще отразява светлината от лампата. Това сме аз и моят приятел. Вижте как е. Опа, е така, много е красива. И тук отзад има още една снимка. Отново, просто е уникална, хора. Тя е играчка за уха, има и по-големи размери от тези. Ето, тук може да видите, така се пишат във Facebook, всичко за сватби и кръщенета. Като аз долу ще ви оставя линк от техния Instagram и от техния Facebook. Ако случайно искате да си поръчате нещо, наистина ви ги препоръчвам с две ръце, защото нещата, които правят, са уникални и супер красиво и е супер изпипано всичко до последния детайл. Ето, чакайте малко по-близо всъщност да ви покажа и самата топка. Вижте, просто е страшно красива. Много, много ми харесва. Сигурно ще си я закълча на елхата. Също взето, мисля, че това, което исках да ви покажа или да ви кажа, за сега не се сещам нещо друго. За другото, утре сутринта, живот и здраве, съм на фризьор, имам час. Защото косата ми в момента, ще ви оставя снимки ето тук някъде, да видите точно какъв е цвета, но е, как да ви кажа, откакто се бодисах кестеняво, тя почна ръсто да избива и да изсветлява. Всъщност вие виждате в момента какъв цвят е сега. Искам да я направя по-тъмна, може би да я знам, да е някак шоколадова. Също така ми е малко изгоряло долу и цъфти и ще си я подстрижа. Т.е. ще ми я подстрижат, така че тази вечер е това. Утре ви взимам отново с мен. Добро утро, хора! Както виждате, сега излязах навън, супер красиво, още е снежно. Много се радвам, че снегът не се е разтопил. Сега отивам на фризьор. Тук съм си направила кафенци. Ето сега, каква ми е косата. И след малко ще ви покажа каква всъщност ще стане. Така че ако ви е интересно, продължавайте да гледате клипчето. Ето ми е новата прическа. Вижте цвета какъв е хубав. Опа, чакай, че сега не виждате. Слизам от столовете. Пишете дали ви харесва в коментарите. Хора, много обичам. Много обичам снега, но тук ще ми влезе снег в обувката. Вие не можете да видите всъщност.
много е студено днес. Хора, аз не съм снимала почти нищо от 9. Както ви казах, след като направих нещата, които трябваше да правя, излязох, отидох да се видя с моят приятел. Преди малко се прибрах, но доста интересен факт е, не знам дали забелязате, че около мен е малко тъмничко, е, че всъщност ми изгоря лампата, полулея, лампата по-скоро не е полулей. И сега съм си пуснала в стаята Ring лампата ми, която използвам принципно за снимки, за да мога да виждам все пак и да ми свети. И общо взето тази вечер ще е така, утре тази ще оправи. Защото все пак е малко гадничко да нямаш ток. Тоест да нямаш, имаш ток, но сама ти лампата не работи. Сега ще ви покажа как изглежда. Принципно отгоре има още една плоскост. Да, знам, че тавана ми е зелен, не се шокирайте, но когато бях малка много държах. И сега ето там едно нещо. Чакайте, сега ще ви покажа. Ето това нещо, това кабелче прави някакъв проблем и поради тази причина моята лампа сега не работи. Здравейте, хора, днес не съм снимала почти нищо, защото просто забравих и сега като извадих телефона се сетих. Имах един работен ангажимент сутринта, след това ходих в една приятелка, след това отидохме с нея в друга приятелка и сега тръгвам, понеже имам един час да направя едни ногти. Всъщност два, но едните ще са на мама. Може би ще ви покажа малко от процеса. И след това ще видим точно какво ще прави още. Не съм сигурна на 100%. Ще взете така, между другото не са по-топло и времето е много хубаво. Даже има и слънчице. Е, има и сняг, де. Вие това ще видите до снега. Обаче пък е много хубаво. Значи то почти нищо не се вижда вече. Това съм аз. Ето ме. Сложила съм си маската, защото ми е супер топличко така и сега, откакто стана толкова студено навън за първи път, използвам маската си с удоволствие, защото я ползвам за шалка. От 9 тръгнах да ви разказвам няколко неща. Всъщност да ви кажа, че просто забравих да снимам, но сега ще снимам. Днес, между другото, получих една много готина пратка. Сега ще я разопаковаме заедно с вас, за да може да я видите и вие. Ето така изглежда пратката. Тя е от... Ето я, това е кампания на P&G от Bustor. Сега ще ви покажа и какво всъщност има в нея. Кашончето го отваряме. И тук имаме една брошурка с по-подробна информация за самата кампания. След това, доста добре е опакован тук. Имаме... Ето такова бонус, че вижте много красиво украшение за вратата, пише Merry Christmas и тук има такива дрънкулки. И ето, тук има малко хартия, махаме я, за да може да извадим самата пратка. Тя е с продукти на Pantene и реално първото нещо, в което са и самите продукти, е този супер готин холографик несесер. Ето, вижте и ципчето е много готино. И вътре намираме два продукта. Това е единият. А това е и другият. Като това е... Първото е шампуан за тъмна коса, склонна към омазняване. Ето го и него. Много вкусно мирише. Вкусно, много хубаво. Е балсам от същата серия. Ви предполагам, значи, че и той е за тъмна коса. А и той от същата серия за тъмна коса, склонна към омазняване. Както виждате, моята коса е тъмна в момента. Тепер пробвам и след това ще дам мнението си за тях. Е, не се разсигурно ще си го ползвам за доста неща. Вижте, много е готин. Това ципче тук просто е много яко. Така че много благодаря на хората за кампанията. Скоро ще споделя повече за самата кампания, защото тя е с благотворителна цел. Има социална отговорност, така че в моите Instagram и Facebook профили ще споделя. Ако ви е интересно, може да ме последвате. Долу в описанието ще ги има, за да може и вие да се запознаете с кампанията, която те правят в момента. Здравейте, вече е четвъртък. Сега с мамо дойдохме до братовчетка ми и бебето. Да се видим, понеже не сме се виждали отдавна.
На сянка си е доста хладно, между другото. Обаче пък на слънце е добре. Ще поразходим, после ще обядваме и така. Оказа се, че всъщност днес не съм снимала отново почти нищо. Всъщност не съм снимала даже май само няколко кадра имам, но както и де, смятам, че видеото стана достатъчно дълго вече. Сега искам да ви покажа само още едно нещо. Днес получих като подарък от Леля ми ето този календар. Календарът е немски и от Мюллер Шоп. Това всъщност е немски магазин. Предполагам, че в България няма да може да намерите календара, но... Ако намеря някакви линкове, ще ви оставя долу в описанието. Сега смятам да приключа това видео и този влог, за да започна да снимам видеото с отварянето на този адвент календар. Не съм сигурна всъщност кое видео ще кача първо, дали този влог или отварянето на адвент календара, но ако съм качила вече адвент календара, неговото отваряне, ще оставя ето тук някъде отгоре. А ако още не съм го качила, обещавам, че следващото видео ще бъде за него. Благодаря ви, че останахте до края на това видео. Надявам се, това ви е било интересно. Ако е така, може да го харесате, да коментирате и да се абонирате за моят YouTube канал. Целувки и до скоро!